Панци, те искате на Барселона. Или не е ли на Ламин? Не, повече по-голяма. Добре. По-голямата е на Барса. Взимай тенската на Барселона. Вече ще закрие. Вижте, то влече на Реал Мадрид и сега се пада в Барселона. Любимия му отбор. Ето го Ичко в най-добрия екип. И сега е мой ред. И така хора, сега е си наред. Надявам се да ми се падне някой на Роналдо, нещо такова. Добре. Според мен трябва да играе за този. Сега. Кой ще ми се падне? Халанд! Хайде! Втория любим Ботанг. Давай, Радо! Така хора, сега съм аз наред. Да видим какво ще му се падне. Роналдо по-скоро. Роналдо. Не ще е крим, падне са Кристиано Роналдо. Аре бе, обличай. Добре. Така хора, вече съм облякал екипа на Манчестър Юнайтед. Вече е жив и здрав екипа. Той баща ми само е фен на Манчестър Юнайтед. Аз съм фен на Арсенал, тъй че много не ги харесвам, но кара. И аз. Нищо. Така, нека вкараме няколко гола. Екипчето! И сега хора, Ичко, Барсата ще бие на много се настроя да я вкарам, защото иначе ще се прибия. Давай, Ямал! Ламин, Ямал! Ламин! Сега аз ще бия. И така хора, сега Сиси ще бия дуспа на Ичко. Бас, Штоман, Ситис. Така хора, сега Сиси ще бия дуспа на Ичко. Сити срещу Барселона. Ямал. Давай! И това добре, браво! Така хора, сега ще бия дуспа на Сиси. Сега е Радо с Кристиано Роналдо. С гащи на Реал Мадрид. Абе, направо. Мале, какъв гол! Какъв гол, да, драги зрители! Абонирайте се за канала, оставете един лайк и шерайте. Айде, чао!